Здравейте хора, аз съм Знака Бул и в днешното клипче ще ви покажа откъде може да си изтеглите CSGO. Ще си помъча да оставя линк в описанието. Чакай, един момент. Да, пишете CSGO War клипчето. Хора, това е безплатно. Може, малко паузирах клипчето, докато го напиша. Това е безплатно CSGO. Цъкате ето тук torrent файл. Сега тук клик here, ако не ви се чака. Ето ви се зарежда. Влизате от torrent. След като ви се инсталира, ето това е ланчера. Натискате го. Може малко по-бавничко да ми зареди. Хора, това е грешка. Ще се върна, когато зареди. Така хора, върнах се, то ми зареди. Ето, така се пише и впреди, само чакайте да си променя името.